В студиото влиза журналиста Илхан Андай, един от хората, анализатор, които се смятат за така добрите познавачи на Движението за права и свободи. Добро утро! Добро утро! Кажете, господин Андай, в тази нова ситуация, в която се оказа Движението за права и свободи, след писмото на Ахмед Доган, след отговора на Делян Пеевски, какъв развой очаквате вие? Очаквате ли бързо решение от типа на събират се органите на партията и изключват Делян Пеевски и тези хора, на които Доган иска оставките? Или не очаквате такъв бърз развой? Възможно ли е някакво замразяване на конфликта, докато стане ясно, ще има ли избори или не? Въобще, каква е вашата прогноза? Бързото е невъзможно. Бързото би, ако беше възможно, щеше да се случи още миналата събота в летния сарай на Росенец. Ако ми излизаха сметките, че при свикване на Централен съвет има достатъчен брой гласове в подкрепа на Доган и хората му, да свалят Делян Пеевски и да го отстранят, това ще да стане тогава. Значи преминаваме на три етапа в плана, в сценария на тези хора около Доган. Говоря за Рамадан Аталай, Илхан Кючук, за Джевдет Чакъров, за Джейхан Ибрямов, които се опитват да свалят Делян Пеевски. Сега кой етап е? Казахте три етапа? В етап втори сме. Етап втори е това писмо изненадващо, което определено не е писано от Доган, макар и подписано, поне поднесено. Как изненадващо? Дни наред чакахме Доган да каже какво мисли. Защо не говореше? Защо не го представи в неговия си характерен стил с трудно разбираемо, но пък с аргументи, мотивация за хората? Може би искал много ясно да бъде разбран и затова е избрал този директен стил. Или може би са изнервени, защото не се получи тази аритметика за Централния съвет и с декларациите през Фейсбук обикаляха, звъняха си. Чакайте само. И във втори етап... Само секунда. Вие казвате, че е имало план Пеевски да бъде много бързо отстранен, просто не е излязла сметката. В събота, в летния сарай. Още в Росенец. Още в Росенец. И се вижда, че не се получава това, което са планували през Фейсбук, някакви декларации и не получават тая подкрепа и гарантирано поведение в Централен съвет, на което да свалят Делян Пеевски. Няколко дни, пак по същия начин, звънене на телефон, декларации и отново не се случва аритметиката и тогава изненадващо вече, след като е мълчал толкова дни, се появява тази декларация. Не като ход, а не като поява на Доган като очакваното писмо, а като стил на поднасене на това, което иска. Целта на това писмо е да мотивира актива по места и да декларират отново, да се разширява тази подкрепа за Делян Пеевски. Това също не се случва и отваряме завесата на новината. След писмото, миналата нощ, до 1-2 часа се ходи по хотелски стаи и се иска от депутатите, които не са сред тези 17, да бойкотират заседанието на Централния съвет. Бойкотирането на заседанието не на Централния, извинявам се, на парламентарната група. Това означава, че хората на Делян Пеевски вече са с ударена спирачка пред тях и те не могат да функционират с тези колективни органи, които... Обещавани са хората, 25-имата, да бойкотират заседанието на... Тези 17-те търсят достатъчно голяма подкрепа да вземат превес на другите. И реално парламентарната група, ръководена от Делян Пеевски, да не може да работи. И тогава те да превземат парламентарната група. И тогава Делян Пеевски губи най-важния си колективен орган, парламентарната група. Този план, за който вие говорите, в момента успява ли? Не, защото те ги прецакаха, хората на Делян Пеевски. Разликата между бизнесмена и политика е тази, че бизнесмена следи законите, другите знаят твърде много как се правят пари през политика, но не следят законите и четат устава, както им отърва. Те изпреварват
като изключват всичките тези и в момента има една парламентарна група с 25 човека за Ахмед Доган. Тези 22-ма, голяма част от тях автоматично отпадат и от Централен съвет. Сигурно ли е това? Сигурно е, ако няма дублиране от квоти, ти след като не си член на парламентарна група на ДПС, не можеш да си член на Централен съвет. И така... Тоест могат да участват само тези, които имат и друго качество. Примерно заместник-председатели, да, областни председатели. Да, а другите автоматично не могат да участват в... Ако разчиташ на членството си само за това, че си член на парламентарна група, ти си отпаднал от тази парламентарна група. Добре. Третия етап е евентуално съставяне на кабинет на Бойко Борисов, Кирил Петков и на тези на сарайската част от ДПС, където вече ще повлияят върху много по-голям брой хора по региони, за да сглобят тази аритметика, за която ви говоря в Централния съвет. И в мига, в който сметнат, че има такъв сбор, бъдете сигурни, че ще свикат Централен съвет и по всяка вероятност в Росенец, защото едно присъствие на Ахмед Доган на такъв форум ще натежи в полза на другия лагер, който иска да свали Делян Пеевски. И смятате, че тогава Делян Пеевски и другите петима, чиито оставки се искат, ще бъдат отстранени, така ли? Няма да бъдат отстранени, защото в момента аритметиката говори така, че те имат бойкотираща квота. Да. Нали говорим за следващия ако етап? Успеят, да, ако успеят, ако мине за това правителство, но такъв тип правителство, ако мине Бойко Борисов, Кирил Петков, пък си подписват... Добре, сега стъпка назад, защото казахте, че според вас това писмо не е писано от Ахмед Доган. Това писмо, ако изразява смениме... ли волята обаче на Ахмед Доган или там подозирате някакви съвсем други мистериозни процеси? Сега, значи, кой е говорил в ухото на Ахмед Доган по геополитическа линия? Олигарх ли му е говорил, че му гарантирала издръжката на сарая и парите за избори? Какъв олигарх? Или пък... Сарая, големият проблем на Сарая в последните години е този недостиг на финансови средства. Смяташе се, че до Делян Пеевски издържа Ахмед Доган. На него му трябва в момента заместител и на хоризонта винаги има един, който е с прозвище на хищник и който е готов да застане до Доган и да го допингира вълка. Да го допингира за всички процеси, които биха станали в ДПС, за да се върне този стария модел. Модела Пеевски в ДПС вреди на тези хора, които са живяли на гърба на трите букви и на електората. Самото писмо, ако зачерпим отдолу Ахмед Доган и напишеме винаги ваш Делян Пеевски с новото начало, всичко горе може да се отнесе и към Ахмед Доган. Дори и мутренските години, да ви дам един пример. Мехмед Ходжа, големият страх на Ахмед Доган в зората на демокрацията, който изведе стотина делегати от национална конференция, защото не искаха ДСЕ да има в ръководството на това. Той, за да бъде наказан после, дъщеря му беше студентка в Турция и те направиха всичко възможно да изхвърлят това младо момиче като наказание за делата на бащата, който се опитваше да цепи ДПС. Сега, още стъпка назад и ви моля за малки паузи, за да ми давате възможност и аз да задавам въпросите в секундата, в която те се появяват на масата. Информацията е много да съм полезен. Предполагам, да. Но, значи до тук. Според вас, присъствието на Делян Пеевски и израстването му в Движението за права и свободи е било поради тази причина, финансовата причина, защото Доган винаги има нужда от олигарх до него, който да му помага с парите за партията. Правилно ли ви разбрах? Не ме разбрахте правилно. Той има амбиции да е не само бизнесмен, но и политик. Как влиза той в ДПС? През екипа на МЛТ. Между другото, когато се случва това притеснение при Доган, първоначално той го обяви за феномен, впоследствие се наложи налагането на формулата съпредседатели, варианта на Доган е бил да е МЛТ. МЛТ е бойна жена. Тя работи с друго темпо. И предполагам... МЛТ на мястото на кого? На Чакъров?
че Чакъров последствие е един от резервната скамейка и Доган го вижда, този отказва и взима Чакъров. Но тандемът Делян Пеевски и МЛТ мисля, че щеше да работи по друг начин и нямаше да се стигне до този разрив. Така че той идва в ДПС да прави кариера, а не добре, да прави пари. И втория въпрос, много важен, който трябва да изясним, това за Вълка. Каква ще бъде ролята на Вълка? Откъде се взима в случая Вълка? Въобще това твърдение на какво стъпва? Това е, аз ви нося новини вътре в ДПС, двете групи, които коментират. Колкото до Вълка, всички знаем, че той успя да стане много голям в бизнеса благодарение на ДПС. Само ще ви кажа, че... Сега според това, което се говори в ДПС, казвате, че на това стъпва вашата информация, той идва за да замести Пеевски, така ли? Той винаги е бил близо. Трябва да се отплати той винаги е бил близо до Сарая. Той е от малкото хора, които свободно си влизат в Сарая и какво си говорят с Доган, само те си знаят. Един притеснителен момент. В Кърджали Вълка чисти и извозва смета. Не го прави както трябва, но е за много пари. Една година преди да изтече този срок, стария кмет прекъсва договора, за да му направи нов договор за още 5 години напред. Защо така? Защото тандемът Гайтански и Хасан Азис работи добре, но не се знае другия кмет дали няма да иска ревизиране на тази дейност. Говорим за едни 40 милиона. И като направим списъка на още обществени поръчки, се решава големия проблем на Сарая за недостига на пари и за огромните борчове, които трябва да се покриват. Борчове? Какви борчове имате предвид? Това, което се говори за задълженията на ТЕЦ Варна Те са факт, да, те са неоспорими. Издръжката на Ахмед Доган не е никак малко перо. Защото те били разсрочени тези дългове, четох тези дни на ТЕЦа. Да, но разсрочени, пак трябва да се платят. Да. Добре, вие знаете ли какво е ново начало? Това, което Делян Пеевски вече изписва с главни букви, нова партия ли се опитва да прави той? Как ще изглежда тя? Защо би му била тя? Няма ли да повтори вече познати модели на проекти на Бошков, на Гешев? Да, новото начало стъпва на този слоган, който донесе много добри резултати на ДПС. 47 депутати, второ място. 40 000 гласа имаха само вътре в страната ръст за тази една година. И ако не бяха се провалили в Турция... Някой ги смяташе 18 000 гласа само разлика. Кой? Спрямо предишните избори. Не е вярно това. Хасан Азис смяташе вчера сутринта. Да, но той включва всички, без провала в Турция. Аз говоря вътре в страната, където Делян Пеевски проведе новото начало. Има 40 000 раз. В Турция го убят и пренесено към общия резултат има към 20 000 раз. Та новото начало е това. Усетиха хората, че нещо се прави. В Кърджали наляха 50 милиона. Само в Кърджали. В цялата област 100 милиона. И когато гледаш декларацията на областния съвет и попиташ защо сте подписали тая декларация, с която под Индиго се разнася, те викат, какво да правим, звънят ни. Но те, бъдете сигурни, не знаем как ще гласуват на Централен съвет, защото старата система на работа, Централа, депесарски региони, вещаеше негативни процеси и те се случваха в тези региони. Докато новата, дори в нея да има порочни системи, присъщи за всички сфери в България, тя дава резултат на... Ако обаче, господин Андай, вие сте прав и в Централния съвет няма мнозинство за изключването на Пеевски. Пеевски защо не събере сам той Централния съвет? Има право по устав да го направи, ако е сигурен, че там разположението на силите добре, е в негова полза. В деня, в който в Сарая сметна, че имат аритметика, може по едно и също време да бъдат свикани два централни съвета. Не, аз питам, защо Пеевски изпреварващо не го прави, ако смята, че там неговия лагер има по-голяма тежест. Може и да го направи, но никой не бива да е сигурен какво се случва в главите на тези хора, защото повечето от тях са обработени на етническа основа. Разбирате ли, ти да вика, ти си турчин, това е турската партия, това е турчина, а ония не е от нас. Това е грозно, меко казано. Да. Добре, журналиста Илхан Андай с неговата информация и с неговите твърдения за събитията в ДПС, тези, които предхождат днешния ден и някои прогнози. След новините в 9, очаквайте в студиото Тимур Халилов. Той беше депутат от групата на ДПС.